Здравейте, ви болка съм Александър Донецер, ми върна с Донецер и това е моят девети епизод на моята FIFA. Да, това трябваше да е десети, обаче се получи, така че тъпя фрапс не е рекордва, когато аз си мислих. Значи тук изпратих нашите скаути, Рори Боенс, Овинарх и Филипе Маркано от Нова Зеландия, Нигерия и съответно Еквадор. Така, в младежкия ни състав е този пич Хосе Крус. Значи аз лично искам да взема този Петър Марков вратар, но така се получи. Сега ще ви покажа моите трансфери. Така, тук изпратих към двама пича оферти, не знам дали ще дойдат. Иначе, така. Така, значи играчите, които джойнаха моя клуб, са Декстър Блаксток, Бен Ми, Мартин, Синьори, Махлунго, Райкович и Макеев. А тези, които напуснаха, съответно Пейнтър, Паркър, Маккормак, Брус и Клейтън. Така, най-много платихме на този трансферен период за Макеев. Така, вземахме също Райкович от Хамбургер, Макеев от Спартак Москва, от Хелзенбург. Сега ще ви покажа статистиките на тези играчи и след това ще симулейтни матча. Този епизод е специално за Кафу, значи ето го Тракт, ето го Чида, ето го Бен Ми, погледнете Джампинга, Хуан Пабло естествено и Макеев. Да, това е Макеев. Така, Махлунго, боленете просто статуята на този играч. И ми кажете, възможно ли? Кажете ми, възможно ли? Просто, много добър. Acceleration 93 agility. А го вземах само за 4-5 милиона. Да, да ви дадах десятката на Ryan Snodgrass. Марко Арнатович, Конали, Синьори, ето по един от 66. Значи този играч, Декстър Блаксток или Мартин и също така Бен Ми вземах на от таковата от фрегенсите. И ето го Райкович, който е контузен за 3 месеца. Така, следващия матч е с Болтън, ще го симулейте и след това ще ви покажа трите матча, трите първи матча за лигата, които изиграх. Също не, които изиграх, които се симулейтнах, тъй като, както казах, няма време. И естествено, победа над Болтън, но не си с нова игра с попадение. Макеев е получил някаква контузия, но се надяваме, че ще е лека, само за 3 дена. Така, навехнат глезен има. За купата на лигата с тези пичове играем Рединг. Transfer offer rejected. ФКХ Айсланд. Successful bid rejected. Не, значи този пич е също и този. Не имаше някой друг, който се казва Видошич. Не, то няма смисъл го взем. Не, също ще ме приложа 900. Се надяваме, че ще дойде. Ляв бек наистина ни трябва. Не, всъщност не ни трябва, тъй като вече вземахме. Но Нилсен не е много скъп този. 7 милиона, да, няма смисъл. Ой, този исках да взема. Бангора, чакаме се още за този пич. Да се надяваме, че той ще дойде. Да, искам да изпробвам така една функция, която ми казаха. Да, бе, swap. Ето, swap entire squad, goalkeeper,
Само, че съда... Не, не, това е баси... Всъщност, не. Не, не искам да е така. О, фак, трябва да прася. Вратаря си е вратар Трап. Себастиан, значи... Там играеше Нунес. Да, раз тук, тук играеше... Да, Декстър Блак слушал с това, че Арнатович без той не искаше да играе. Лев дефенсив мидфилдър, Бен Ми, ще се пуснеме. Другия Хуан Пабло. И Евор Маке, по Конали, на място на Чида. Арнатович почива. Но не ще вкараме. И още взето искам само, че така да видим така някой Райкович, само Ватфилд. Лем Мартин е тук в резервите и Сеньори на място на то Търнър. Доста добри играчи успяваме да вземем. Да се надявам, че ще ги победим и след това в следващия епизод ще ви покажа матча ни с Тотнам, който идва. Паднахме 2 на 1. О, неочаквано в 105-та минута Китсън е вкарал някакъв случайен... Дейкстър Блаксток, Хуан Пабло с червен картон, Централ Бек, освен да пуснем... Ето... Така, Сигньори. Ли Мартин. Да отведем с ним. Така. Мачът Фонс, Басалиц. Така и така не разбрах какво стана с Топич. Фулър Аксет Байсток. Да, последния трансфер дедлайн дей. Трансфер. Значи истина и ще трябва да продам някой. Не, Бен Ми, Конали. Всъщност не е то, Конали няма го продам, обаче то долния Зак Томсън, ще го трансфер лесна. И то Тейлор, че без той не ми трябва малко пари. Така, да се опитаме сега. Някой да им реши иска да купи нашите играчи. Джуро отива в Байерн Мюнхен. Тарап отишъл, Дел Джонсон Гарнер. Така, трансфер офер Булдо. Едилсон? Дали да дам? Не, никакъв шанс, това играч не си го дам. Девет милиона. Десет милиона са изкарали Арсенал от трансфери. И никой не са купи. Ли? Бас е сест. Охо. А три часа остават, така че не ми се вярва някой да иска да вземе нашите играчи. Погребняк. Трансфер офер. Томсън. Yes, милиони нещо. Да. Да затвори трансферния период. Трансфер... Чак сега. Не, ще е моето решение. Трансфер deadline has ended. Значи така. Ще ви покажа матча с следващия епизод. Ще играем с Фулъм, а в последващия с Челси. Добре, пичове, благодаря, че гледахте епизода. Надявам се, че ви е харесал. Както казах, да, съм да покажа резултатите, извинете ми. Значи лятото, равенство с Боруся Байер Леверкузен, Боруся Мале. Не, това не е той. 3 на 0 загубихме от Олимпик Лион и победа на Депортиво. Следващото, равенство с Уест Хем.
загуба от Леорбус 5 на 0, където играе Бензема, той ни вкара 3 гола. И победа с 2 на 0 над Болтън. И сега ще играем с Тотнам Хотспър. Така, благодаря, че гледахте епизода. Чао!